Скъпи приятели, искам да ви покажа в момента как се качвам аз на моя скутер и ще ходим с Деси малко на разходка. Искаме да направим едно кръгче в Драгоман, но искам да ви покажа аз как се премествам от инвалидната количка на електрическото скутерче. И сега сме готови за път. След малко още. Излизаме с Деси на една дълго очаквана разходка в пределите на град Драгоман. Artlist.io. Ето ни напредваме и тя е с колелото. Music licensing reimagined. Artlist.io. Преминаваме прелеза на град Драгоман благополучно. Нищо, че малко има неравности. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Минаваме покрай поликлиниката на град Драгоман и кризисния център. А тук на заден фон се вижда и детската градина. Artlist.io. А ето го и топливото, което ще бъде обновено за град Драгоман. Music licensing reimagined. Движим се по обновената улица Международно шосе. Тръгнали сме за градския парк. Artlist.io. Чакай малко така завърши на скоро за да бъде. Music licensing reimagined. Ето ни вече в парка. Малко ще си починем. Някои ще хапнат и отново вкъщи.
Artlist.io. Music licensing reimagined. И тук някои ще похапнат, някои ще гледат. Artlist.io. И ето най-после се прибрахме вкъщи.